Причина номер едно, защо не поставяме плътни гуми на скутери, които развиват скорост над 45 км в час. Може да погледнете предния мотор. Гумата е центрирана нова и отново ще демонстрираме защо плътни гуми не се поставят на такива скутери. Каква скорост се получава той? Всичко над 50. Особено ако гумите се износят, това става редовно. Защото плътната гума не е способна да удържи на въртящия момент на мотора. Мотора има твърде голяма сила, като се завърти се създава центробежна сила, което започва да разтяга плътната гума и тя започва да излиза от жантата малко-малко. Или в този случай директно излиза. Което е изключително опасно, особено на пътя.